Оптическият прицел RS4 е специално проектиран за тези, които изискват максимална прецизност, когато дребните корекции могат да имат решаващо значение. Този специално конструиран оптичен прицел разполага с първа фокална равнина, диапазон на увеличение от 5 до 30 пъти, странична настройка на паралакса, 4 нива на подсветката, зелен и червен цвят и възможност за избор на мерници на база МОА или МИЛ. Подобно на всички оптични прицели от серията RS, RS4 се отличава с кристално чисто AD стъкло за ясна видимост, плавно движещ се паралакс механизъм, прецизно фрезовани регулировки, солидни и тактилни кликове на корекционните механизми, трайно анодиране, което издържа на интензивна употреба. Механичният Zero Stop ограничител гарантира връщане на първоначалната прострелка чрез положителен стоп след всяка корекция на тумблера. Вдъхновените от модерния спортист дизайни, съчетани с най-добрите налични материали и най-съвременни технологии, създават безкомпромисна оптика, която отговаря на изискванията на съвременния ловец.